това само по себе си е много ценно за, за науката и за културата. Това, че е написано на немски, малко пречи. И аз се казвам, все пак трябва да остане за... Въпросът е, че те си пробиват път, защото, нали, както предупреждават големи политически мислители, да кажем, като Оруел, когато най-страшно, но най-страшно неща е затварянето в съвременно. Нали, това да живееш с последните 20 години, 10 години, една година и това следва да е всичко. Нали, фактически ние се съпротивляваме на това нещо в висока степен, като класическа филология и ученици, ние се борим за оголемяване на времето, разширяване на културата и на всяка човешка личност по този начин. И това помага на всички хора, независимо от това, на какъв език хърмат. Това е едно и дългопоклонско отношение към актуалното. Представете си... Който владее, да, нали, миналото, владее бъдещето, когато ти, и съвременето, когато ти унищожиш миналото, ти оставаш само със съвременето, на което точно си господа. Ти се представяш за вечен, нали, да се каже, за... Вездесъщ. Вездесъщ, възникнал, нали, пълз възникнал и това. Нали, фактически историческата наука се бори за свободата на хората по този начин, показва властниците съвременето. И не стигаме пак до Кидит. Аз не пиша произведения за време на аудитория. Актем, есай, достояние за вечност. А всъщност тези занимания с античността, с митовете, нали, като Нахдихтунг и Дойтунг, има ли в тях нещо терапевтично? В едно такова ужасно време, войната е свършена, страната е победена, представям си каква мизерия е било. Спомням си, как преди много време четех един автор, който майче се казваше Гюнтер Гьорли. Няма ли такъв? Той беше някакъв гидерманс. Той беше от Гедере, но всъщност той описваше точно края на 40-те, началото на 50-те години. Как седели един плисъв хляб, как имало една дажба от едно резничко, като един пръст с масло за всеки само в неделя и така нататък. И ето в това време на ужасно разорение, на такава бедност, хората сядат и пишат книги. Мишо пишат, това е скоро за това междуния. Самия Йон Фойхтвангър, примерно, при него е друго. Той си е в Америка. Да, той, да. Той пише там, нали? Той, при него пък е другата... Сериозна драма на неговия живот, че не може да се завърне поради неговите проблеми с... Той така и не получава никакво гражданство, т.е. не може да се върне нито временно, нито дългосрочно. Няма документи до края на живота си. Така ли? Аз не да, не да. Той няма... Забъркане в някакви административни неуредици, които го затварят в Америка. Там, не, не е американски граждан. Не, не получава американско гражданство. Това е проблема при него, той не получава такова. И съответно той е от авторите, които с удоволствие биха се върнали, може би, на посещение, а не да живеят обратно в Германия, но все пак биха се върнали, но не може да го стои. Та, при него е малко по-различно. При други автори, които са там, според мен, да, със сигурност има и това, със сигурност го има и отново използването на мита като нещо, което предава общочовешки, общовалидни, вечно валидни истини. Mm-hmm. Специално, примерно, при това тук, нали, пък при Фойхтвангър, при толкова различни нива, ние не слушаме нито разказвача, нито някаква авторова инстанция, ние слушаме още по едно ниво нататък. Тоест, един вид отграничаване от това, което казва, но пък от друга страна правим на това нещо чрез разказване от един аед, т.е. от някой, който разказва вече установили се като вярно, като истина неща, предаване на посланието, че има истини, които са вечни и няма как на нея. Може би наистина също малко успокояващо, както казвате. Mm-hmm. Може ли накрая с Сашка един път да я подкрепя, един път да и се противопоставя, да я подкрепя за това, че аз не мисля, че това е мизантропия. Mm-hmm. Защо казвам? Притчата за 10-те прокажени, който само един идва да благодари.
Благодарността всъщност към това, че си човек, е най-висшето признание на най-висшия Божи дар. Когато Господ казва, 10 излекувах, а къде са 9-те? Тоест отказа да се признае най-висшия дар, благодарност към Бога. Това не е мизантропия. Не може да обвиним Господ към мизантропия и да предпочита да бъдат свине и също отказ да признаеш най-висшия дар да си човек. Ти по-страшно от това да откажеш да бъдеш човек няма. Тъй, че това е действително някаква по-скоро реалност, болка, отколкото, как да кажа, човеконенавистничество, каквото и да е. И второ, си спомням един немски професор, беше казал, че всяко нещо, така от съвременната философия, измислено от един французин, обосновано и развито от някой немец. Не съм го казал аз, казах го един, мога да го потърся, нали, само да кажа, за това аз много съм мислил, защо е така, действително за много неща се оказва, защо Франция е така плодотворна почва за измислене на всякакви идеи, които обаче след това трябва да бъдат обосновани и развити в Германия. Все пак, но... това си вътрешни за съседски отношения. Да, да, но казвам просто по въпрос за това, че тя критикува, нали, липсата нещо. Сигурен съм, че има един французин, който е поставил въпроса, просто не се е занимавал с това да го обоснове и развие. Нямам съмнение. Това е. Друго? Ами, добре, значи всъщност аз, както обикновено казвам, причината да кажем, че занятие свършва е само часовник. Значи, казваме след 8, но не е завършено. Благодаря, много ценни бяхте неща, ние нямаме друг начин да чуем за тях, освен този. Добре, това е утре.